Хитър Петър бил сиромашко момче. Баща му го дал да черакува на един градски чорбаджия за прехраната. Чорбаджията нямал деца и живеели сами с жена си. Петър помагал вкъщи, носил вода, цепел дърва, берял бурени коприва за прасето. Една неделя сутринта чорбаджийката разточила сладка и млечна баница. Баницата не била каква да е, а чорбаджийска, с повечко захар, масло и яйца. Когато баницата се изпекла и се зачервила хубавичко, чорбаджийката я покрила с един месал, за да се задуши и да умекне. После тя се пременила, повикала Петърчо и му казала: „Петре, аз отивам на църква. Ти насечи дърва и пази да не влезе някой вкъщи и да не ядеш от баницата. Сбъркахте вместо сол, им сложих малко отрова. Ще се отровиш." Като останал сам Петър, се е повъртял из къщата и все поглеждал към тепсията. Той е бил много гладен, пък и не повярвал на лъжата за отровата. Повдигнал единия край на месала, лъхнала го е на приятна миризма на баница, притегнал се и не можал да се стърпи. Защипал, откъснал едно парче и хапнал. Усладила му се. Без много да мисли, похапнал си добре. Преполовил баницата. След това Петър отшил на дръбника и взел секирата да насече дърва. Но като замахнал силно, дръжката се счупила. Той се прибрал вкъщи, легнал на леглото и като бил нахранен и уморен, скоро заспал. Те го заварила и чорбаджийката, като се върнала от църква. Тя повдигнала месала, видяла преполовената баница и го смушкала. „Петре, Петре!" „Какво?" сепнало се в съня си момчето, скочило и затъркало очи. „Защо си ял от баницата?" „Ех!" захлинчил Петър. „Като си взяха от дърва, без да искам щупих дръжката на секирата. Уплаших се да не ме биеш и си рекох да се отрове. Ядох баница и легнах да умра." Глупавата чорбаджийка му повярвала, започнала да се смее и му простила.